усещаш ли как? Малко по малко става все по-топло и топло. Замислял ли си се защо вали толкова малко сняг? Защо шибаните комари са толкова много и хапят толкова силно? Сигурно си се питал неведнъж. По цял ден дивят хиляди комини на шибаните тецове и автомобили. Писа се за въглища и петрол. Възлиза на година по около трилион. Но кой ще плати за нашата земя, за нашия въздух, за безцената вода? Това не е като плащаш тока, зеления ток и лъжа. Да го духа транс националите корпорации, да го духа държавата. Да го духа президента, да го духа министъра на енергетиката. Възобновяеми източници на енергия. Земята, водата, слънцето и газа. Възобновяеми източници на енергия. Можем да използваме дори лайната. Ти караш кола, аз си халирам от азбуха. Не стига, че не мога даже да пресека. Ходи пеша или карай колело. Зарежи автомобила, то е истинското зло. Изхвърля ме във въздуха, твърде много въглероден диоксид. Не стига, че европейската пака иска да ни троби сияни. Дори на стендбай не оставя нищо включено. Песни очиваната електроенергия. Долу банките, националните държави. Долу богатащите и паричния монопол. Трябва да се спре този шибан геноцид. Не виждаме ли, че унищожаваме планетата. Виновника за всичко винаги остава скрит. Но ние ще разобличим копалетата. Да го духа транснационалните корпорации. Да го духа държавата. Да го духа президента. Да го духа министъра на енергетиката. Въглероден диоксид. Усещаш ли горещината? Въглероден диоксид. Разбрали си, що се е боли войната! Жажда за власт, жажда за пари. Убиват природата, ограбват нашите земи. Стремежа за печалба, кръв те проливат. Пръсти, капиталисти, всичко експлоатират. Индустрията е жестока, икономиката алчна. Развива се в грешната посока. Да помогнат, като инвестират. Но идват само парички да прибират. Плащата правителството, за да си мълчи. Да не им пречи, като вършат своите злини. Отровена е въздухът, пръсна е водата. С бетон ни заливат, убиват земята. Хиляди строежи по морето планини. Модерниски курорти, изсечени гори. Това безумство трябва да престане. Инак дива природа няма да остане. Когато отсекат последното дърво, когато отровят последната река и когато уловят последната риба, тогава хората ще разберат, че не могат да ядат пари.
ти кола. Замърсяваш въздуха. Къде отиват твоите пари? Подкрепаш ли компании, вършещи зири? Икономически интереси подбориха коретата в Ирак. А ти купуваш си бензин и палиш двигателя пак. Замислил ли си се, когато пазаруваш? Замислил ли си се, какви продукти си купуваш? Купувайки месо, ти плащаш за убийство. Страдания жестоки за невинни същества. Животните са наши приятели, а не храна. Не храна! Животните са наши приятели, а не храна. Не храна! Опаковат ти продуктите в найлонови торбички. За еднократна употреба. Удобни за всички. Но не! Буклуки слише те създават. Дори в кафа да ги хвърлиш, отпадъците не се изпаряват. По-малко консумирай. Опитай да не шофирай. Яхме колелото, яш плоти зеленчук. Зелена революция ще правим тук. Яхме колелото, яш плоти зеленчук. Зелена революция ще правим тук. Яхме колелото, яш плоти зеленчук. Зелена революция ще правим тук. Яхме колелото, яш плоти зеленчук. Зелена революция ще правим тук. Just don't push.
за миг глътка въздух поеми. Време е да отвориш своите очи. Огледай се и виж, има друг живот. Стига си робувал, скъсай тежкия хомот. Свободата е нещо тъй красиво и ще поникне като цвете диво. В твоята душа нежни чувства ще роди и света към добро тя ще промени. Няма да можем да бъдем свободни и децата на децата ни може би няма да могат. Докато мнозинството е готово да бъде управлявано от самодоволни очни лъжци. И ти отиваш утре да избираш своя господар, но аз смятам да проспя този ден. Отколкото да дам своя глас за някой, който дори не ме познава, да решава вместо мен. Колко час на ден прекараш пред телевизионния екран? А пред компютъра? А за колана? А колко време отделяш общо за три? Защо ти изолираш и криеш? Гледането на нещо по-вълнуващо ли от правенето на нещо? Имаш ли достатъчно време да направиш всички неща, които желаеш? Имаш ли достатъчно сили за това? А по колко часа на ден спиш? Как ти се отразява стандартизираното време, предназначено само да синхронизира движението с тези на милиони други хора? Колко дълго издържаш без да знаеш колко е часът? Кой или какво регулира минутите и часовете ти? Спестяваш ли време? Кого пестиш? Можеш ли да оцениш един красив ден, в който всички те пеят и хората се разхождат заедно? Колко лева получаваш на час, за да стоиш затворен в някой офис или в някой магазин и да продаваш безмислени бакулки? Какво би си купил с получените пари по-късно? Нещо, което наистина да компенсира и поправи този ден? Как се отразява да си на валиса, възбранен от анонимна тълпа? Чувстваш ли се отчужден, така ще заключат твоите емоции и чувства към другите човешки същества? Кой приготвя яденето ти? Храниш ли се самостоятелно? Ядеш ли на крак забързан за някъде?
защо знаеш за храната, която ядеш и за начините, по която тя е получена? И колко се доверяваш на това, което си слушал? Какво се освобождаваме и лишаваме, използвайки спестяващи труда при преступления? А използвайки спестяващи мисленето при преступления? Как ти въздействат изискванията за производителност, които по-скоро ценят продукта, отколкото процеса по изработването му? Поставяш ти на преден план бъдещето, а не настоящето? А как ти се отразява, че настоящият момент става все по-кратък и по-кратък, когато се движим все по-бързо и по-бързо към бъдещето? Време ли пестим? За какво го пестим? Как ти влияе движението по установени пътища? Асансьори, автобуси, подлези, ескалатори, магистрали и тротуари. Как ти се отразява да бъдеш устроен, прикован и да действаш по предначертана схема? Вместо да се скиташ, да странстваш непринудено и свободно. Колко свобода на движение имаш? Да, да ходиш от едно място на друго. Да отидеш толкова далече, колкото желаеш. Да поемеш по нови и неизследвани потоки. Как се отразява чакането? Чакането на опашка. Чакането за кръстване. Чакането на автобус. Чакането за храна. Чакането за баня. Викването да пренебрегваш спонтанните ти пориви и купнежи. Как ти се отразява да въздържаш желанията? Удоволствието опасно ли е? Може ли опасността да достави удоволствие? Изпитваш ли нужда да видиш небето? Изпитваш ли нужда да видиш водата, листата, шумата, животните? Лещукането, проблясването, движението. За това ли имаш домашен любимец, аквариум и домашни растения? Или телевизията е твоето лещукане, твоето проблясване и твоето движение? Каква част от живота идва при теб през екран? Помайвате видеозаписите и тези на твоите приятели, така че ти си повече скрива в образа от толкото живота. Ако животът ти бе направен на филм, би ли си заслужавало да го гледаш? А как се чувстваш ситуации на насилствена пасивност? Как ти влияе непрестанна атака от символични връзки? Аудиовръзки, радиовръзки, оптични връзки, печат, билбордове, телевизионни реклами. Все едно се скиташ из гора от знаци и пътеписатели. Към какво те подписват? Имаш ли нужда от уединение, спокойствие и размишление? Да мислиш самостоятелно, а не да реагираш по принуда. Трудно ли е да отвърнеш поглед? Отвръщането на поглед ли е нещото, което не е разрешено? Къде ще отидеш да намериш спокойствие и тишина? Не никакъв шум, а истинска тишина. Не самота, а мирно уединение и спокойствие. Колко често си задавал въпроси като тези? Чувстваш ли се самотен по начин, който дори и думите не биха могли да изразят? Някога чувстваш ли се готов да загубиш контрол,